Мислиш, че под капака няма значение? Виж как трансформираме двигателя на тази кола. Стъпка 1. Пръскаме професионален обезмаслител. Стъпка 2. Изчеткване на всички зони с мека четка. Стъпка 3. Внимателно изплакване с ниско налягане. Стъпка 4. Нанасяме специален дресинг най-високо ниво на Кохен Хеми. Стъпка 5. Разнасяме и забърсваме. Ето го и крайния резултат. Перфектно почистен двигател, без никакви забележки.